бъдат вътре в тези раници. Това означава, че те трябва да дойдат с гащи игрови и калци. Ние осигуряваме мачовете само фанелки. Това е важно да знаете, за да не дойде някой дете, пък да няма шорти за игра. От нас се осигуряват само мачовете фанелки. Ключодържател има също така вътре в... Да, фанелките остават за децата, естествено. Има ключодържател вътре пак с логото на Черноморец 1919. Силиконова гривна ще има и други знали, които да ги изобразяем. По една топка ще има за всеки отбор. Ще има доста награди, да не ги изборяваме, но просто ви казвам горе-долу да знаете за какво, какво ще има в тези ранички. Играе се, матчът ще бъде времетраен от 15 минути, с почивка между полувремената. Играчите, както казвам, ще бъдат 6 плюс 1, смени ще бъдат хокейни. Тъчовите се изпълняват с ръка. Състезатели вече за червен картон няма да коментирам, мисля, че всичко ще бъде наред. Съди, включително ще осигурим и ние, ще имаме съди грижата за това. Гледайте, мисля да не закъснят, затова ви викаме в 8.30, за да няма, нали, някой не разбрал. В 8.30 нека да бъдат всичките. Тук ще изтеглим жребия, ще го попълним, ще видите вътре как сме ги изредили в колко часа, кой отбор ще играе. И вече самото класиране в групите ще бъде, нали, ако са равен брой точки, естествено, ще бъде както са изборени, или по-добра гола разлика, или при който отбелязва повече гола. Ако съответно този критерий е равен, тогава се тегли жреби. Така, това, което казахме в началото за застраховката, ние ще направим застраховка на всички деца, за това ще ни са нужни ЕГН-тата. Молбата е до кога сте ми трябва да бъдат дадени? Ами, значи, който носи списък с трите имена ЕГН-тата, като някои училища представиха, ще помоля, който не носи до утре вечер на мейла, на който сме ви изпратили поканата, да ни ги изпратите, за да може в петъка да застраховаме целият турнир, всички деца да ги застраховаме. До колко човека отбора? 12 деца плюс... 12 деца? Като... 12 деца максимум. Плюс вас като а може в смисъл, 11 да са и 10 да са децата, сега това си е... Максимумът 12. Да, да, защото все пак да играете повече, че играта са много големи. Това мача 15 минути на всички. Но ще имат доста мачове. Това, нали си има сложно, в която група ще се падне. За да не го разтеглим турнира, сме решили да направим по-кратко. Ще се измарят децата, нека да имат смени. Да, така е. Вижте, мача не е само един, ще играете много мачове. Така че те до към 3 часа трябва да свърши турнира. Те го дават да върши 4 максимум 6 мача. 12 деца, всички деца ще ви играят по 2 мача минимум. Всеки гледа си пусне по-добрия отбор. Да. И тези, които са резерва, родители са сърдят, що ни играят. Ние горе долу до там сме го докарали, така че и от гледна точка на това какво ще получат първо, второ и трето място. Така че всички да са почти на едно ниво и да няма много голяма разлика, но ще са да не е толкова разпорна. Така че И затова казваме за тези награди, че всички ще получат награди. Да. Съответно, дали ще е играл 5 минути или 15 минути или 30, той ще получи абсолютно също мач. Ще има един отбор минимум. Значи минимума, който ще има, значи в групата 5-4 минимум ще има, а в другата група ще има 5 минимум. Така че това е минималното, което ще изиграят. Вече оттам нататък продължат, ще имат 6-ти мач, нали, до финалите. Да, след този мач. За 12 човека има достатъчно време да играят. Моля? Имат време. Има време, всички ще играят. Няма... Колкото прецените, но максимум 12. Така, ще пристъпим към, може би, към жребия. Аз не знам силата на училищата, така че не съм пристрастен. Това е трите класа. Не съм пристрастен, така че ще преминем така. Сега изтегляме първия отбор в група А. Нека кога си кълдам да ги тегля. Айде, това е. Аз като ученик. Като председател на безпристрастно. Ето така ги оставам тук. Тегли. И така. Група А, първи отбор. Васил Априлов. Васил Априлов. Да. Така. Сега теглиме първи от група Б. Найден Геров. Училище Найден Геров. Така. Втори. Група А. Йордан Йовков, средно училище Йордан Йовков. Втори, група Б. Да.
ако някой учител иска да тегли, нали, да ви каже, че... Средно училище, Константин Петканов. Третия в група А. Елин Пелин. Основно училище Елин Пелин. Трети, група Б. Средно училище епископ Константин Преславски. Кой от Преславски? Четвърти, група А. Средно училище Петко Росен. Четвъртият от група Б. Основно училище Христо Ботев Камен. Петият от група А. Основно училище Петко Рачов Славейков. И останаха петия и шестия. Петия в момента от група Б. Основно училище Георги Бенковски. И шестия ще бъде също група Б. Брати Малдинови. Ето, брати Малдинови с новите игрища. Така. А само да попитам, всички си чуха училищата. Има ли някой, който да не... Искам да знам дали всички учители са дошли на... Виждам един само не виждам. Значи един отпада. Един от състи. Трябва да проверим кой го няма, за да знам. Тук съм. Петко Рачев Славейков, извиня. Петко Рачев Славейков. Не, Васил Прав е тук. Йовков. Петко Рачев Славейков. Йовков е тук. Един пилен. Тук е. Петко Рачев Славейков. А, Славейков да го няма. Да, няма го Славейков. Аби го няма, но той просто трябва да... Значи, учен братята да мине в... Кой е? Не, не.